Пациентите, които се нуждаят от по-скъпи изкуствени стави, байпаси или сърдечни стентове, ще трябва да ги плащат изцяло, без да ползват полагащото им се финансиране от здравната каса. Проблемът възниква от новата методика, по която касата ще плаща медицинските изделия. Здравната каса и сега плаща най-евтиния вариант на медицинските изделия, които подпомагат работата на различните органи в тялото. Ако някой пациент има нужда от по-скъпа изкуствена става или стент, например, досега той можеше да доплати разликата. С новата методика обаче тази възможност отпада. Така пациентите ще трябва да избират или да си поставят безплатно най-евтиното изделие, или да платят изцяло по-скъпото. Това ще доведе до влошаване здравето на пациента. Когато няма пари да си доплати и му се отрязва възможността да ползва плащаната сума от касата, той започва да прави икономия, застрашава живота си и натоварва здравната система. А неправилно избраното медицинско изделие може да постави живота на пациентите в риск, казват лекарите. При болните от диабет, например, евтините сърдечни стентове рядко вършат работа. 2 в медицината, не 4 е всъщност всеки пациент е различен за себе си като сложност. Неуспешната процедура може да доведе до остро запушване на съда, инфаркт, който съответно да се усложни с кардиогенен шок и летален изход. Пациенти и водещи лекари изпратиха протестно писмо с искана възможността за доплащане да остане. От здравната каса заявиха за TV7, че са получили протестното писмо на пациенти и лекари и ще излязат с позиция в най-скоро време. Новите правила засягат всички медицински изделия за подпомагане на сърцето, опорно-двигателния апарат, черния дроб и нервната система.